Здравейте, мои млади педалени, аз съм Доги и това е Tech Kit, оцеляване с Доги, епизод 102. Където аз трябва да направя малко купчета от тия неща за по-добро складиране, защото ме мързи да ги държа така. Трябва да са на купчета, така е по-добре! Нали? Да. Чуда се дали да направя нещо подобно на The Syndicate Project, където вие пишете някакво коментарче и аз правя нещо като стената на коментарите, където аз ще слагам най-готиния коментар, който сте написали, и ще си остане там, нали, вовеки веков, или докато не свършиш поредицата, поне. Ако ви харесва тази идея, напишете на коментарче, разбира се, не бъдете скрънзи, напишете на коментарче от сорта на да харесва ми, или да, или не ми харесва. И аз, ако повечето искат, нали, да го направим това нещо, нали, очевидно ще го направим. Така че, да, нали, моля, направете го. Какво мога да правя с това сребро? Useless. Това е много безсмислено. Ай, е много EMC. Ай, джа. Значи, да, взял съм го този Silver Ore. А! Сериозно ли? Изцоках цялата енергия. Ха-ха-ха. Добре, сега ще го преспиме. А това ще го сложа в другите масаритори. Така. Ако тази да ви харесва, ще направим, разбира се, няма да се шашкате, всичко е много добре, тип-топ. Нали, терорейрал. Така де. За това, като искам да направя, тук да оформя малко фасадата на това, на тази лаборатория. От сорта на примерно ето като това, нали, в смисъл е тия деца стъпалата и се да мере, нали, тук това ниво, мисля да го бележа като нивото, на което ще бъде принципно тая тук повърхност, което ще рече, че трябва да махна, нали, тук е тая простотия като за начало, тя е малка, малка простотия. By the way, аз нямам ковален за да смена, това не е хубаво, трябва да внимавам. Ох, ще махна тая простотия са. И после ще махна малко ето там. За да стане по-така лицеприятно цялото нещо тук в предната фасада на лабораторията, защото искам да продължа малко работата по нея. И все още не съм ми дал име и мисля да е кръста наистина просто Африка, защото що годе прилича на континента Африка. И е някакво такова интересно име за лаборатория. Коя друга лаборатория се казва Африка? Нито една. Така че пък и без това аз сега и чакам да имам от колекторите горе да имам Етерналис, за да мога да си правя Dark Matter. Вече е много диаманти, така че само Етерналис. Така. Ох. Прощете, просто при малко хапнах и пих някаква газирана напитка и така малко въздуха трябва да излиза. Напълно нормално нещо! Нали, вие сте свикнали с моето звучно изпускане на газове. Не, това е твърде, това е твърде грубо. Добре, сега от тази страна го направих това и сега изглежда много, много добре. Смея да кажа, че изглежда много добре. Тук все още нямам още ония пръстен, който мислех, че и го имам, но всъщност го нямам. Така да, сега ще дойде тук, за да направя този номер. Малко ще го поскъсиме тук така. И още едно надолу. Идеята е, че искам да го направя по-така готино за окото. Пък и на вас ще ви хареса повече, нали? Не, това не го правя само за мене. Ако го правих само за мене, ще да бъде гениално, невиждано. Затова, че го... Не, шегувам се. Право за вас и е напълно гениално и невиждано преди никой не го е правил това. И защо ще питате, примерно, Аджаба, защо си мислиш, че... О, никой друг не го е правил?
Еми ще ви кажа, отговор е много лесен, защото никой друг не е аз. Аз съм си аз, друг не е като мене. Аджеба, аз мога, само аз мога да правя това, като аз правя. А друг не мога да го направя. Ха-ха, нали, така де. Да. Сега. Така. Продължаваме сега тук да гозгам. Продължавам да гозгам. Защо говоря за мене си от... Само, че съм няколко човек. Това е много странно. Така. Тъй де, разбирате ме за какво говоря. Сега става много по-добре и вие можете наистина да се съгласите с мен, че става много по-добре. Аз се съгласявам със себе си, че става много по-добре. Тъй де, аз съм си луд за връзване, ама това да не ви притеснява. Това, че, нали, факт, че не съм в лудница, просто означава, че няма достатъчно модерна лудница, която да ме задържи. Аз поне така, така си го, така го разбирам. Така, добре. Значи, продължавам, нали, тъй де. Но се притеснявам да не вземам да направя пак някой гаф и нямам... да. Така, значи, за да не забравя, което много често се случва напоследък, ще дойда и ще метна в някои от тия масерейтори ето това. А тук в този масерейтор аз нищо не мога да направя друго. Странно. Че, пръста за какво се използва? Какво поделите това? World Sensor Module, Proximity Sensor Module, мале. Да, това го... мога да правя блокъв... Grass Block мога да правя. За какво ми... за какво ми да режа шибания? За какво ми да режа шибаната пръст? God damn it. Така, среброто го оставих там, нали? Това е добре да се знае, да се помни, защото ще забравя. И продължавам да прочиствам тук. И смея да кажа, че наистина става доста по-приятно. Са няма някакви елна простия там не дразни погледа. Като цяло е много добре. Така, и вие сега отгоре какво мога да направя. Ага, от тук го режеме са. Много добре. О, перфектно ще стане тук, перфектно. О, ес, ес, ес. Усещам силата. Усещам силата. Така да е. Знаете с какво говоря. Добре. Така, значи сега не искам да стане обичайното нещо, което ми се случва и то е, нали, да аджеба, да ми се счупи лопатата. Така че ще отида да си взема малко ковален с дъст. За да няма гафове, защото всички не обичаме гафовете. Ето, откакто почнах епизод, тук имаше 17 диаманти, вече има 20. Така че и тук имам... Не, нямам диамантни купчета тук. И тук нямам диамантни купчета. Добре, бъркам се с синглплеер света ми, където имам диамантни купчета. Добре, anyway. Ще поправя сега лопатата, нали. Това ковален ще седи в мене. Просто е така, за да седи в мене. Ще се отърва от... Да, не мога да ги шифкликвам. Някой ми беше казал, че мога да ги шифкликвам. Нека по-напрости ми беше казал. Беше ми казал, Какво беше казал, бе? Забравих. Беше казал да сложа пет... Да го напълна отляво това с... Cobblestone стакове. Да взема един Cobblestone стак и всички ще изчезнат. Добре, каква е логиката да сложа... Тук са... Чай сега, тук са 8. Каква е логиката да сложа 8 стака и да взема само един? Де факто аз губя 7 стака. Каква е логиката? Не знам. Ако аз бъркам нещо... Who gives a shit? Така. Това беше най-старото. Фак, още прави Blaze Powder. 768. Мале, много време има до Eternalis, бе. Всъщност не, след Blaze Powder май ще прави Mobius Fuel. Май да. Ще видим. Сега това, което трябва да направя, да довърша е тука. За да е по-лицеприятно. И за мен, и за вас. Особено за мен. Предимно за вас. Но най-важно, най-вече за мен. Така да е. Разбирате ме. Добре. Тук става доста готино. Смея да кажа. Нали. То е нормално на мен да ми харесва как става. Нали аз го правя. Той иде. Даже и въглища намерих.
Що намери въглища, още повече ми харесва. Така, окей, всичко е много добре. Всичко е на 6. Тъй, тук прочистих и стана very good. Ще сложа факли. Мисля, сложа е така факли. Да, добре. Значи, като се качвам от там, от една страна не се виждат тия неща, но е тук много ми е грозновато някакво. Значи ще трябва и тук да се побъхтиме малко. Да побъхтя! Така да е. За да бъде хубаво трябва да бъде. Добре. Така. Днеска е 1 септември. И всички ученици са депресирани, защото ще почват да ходят на училище скоро. Аз не съм депресиран, аз не съм ученик. И просто не ми пука. Аз седа и си штракам с пръсти, докато учениците дързаят, че след 16 дни почват училище. Нали, аз съм от тези хора, които са над тия неща, аз съм над тия неща. Просто няма с шашката, аз съм над тия неща. Така да е. Това беше луди ми смях. Един от многото ми луди смехове. Така да е. Много се лигава днеска. Нищо! Това е хубаво! Това е добър признак. Това е добър признак. Че съм в добро настроение, че не съм саднал, не съм се депресирал. Това, че съм много лигав, значи, че съм много добре. Да. Ох, жаден съм. Пия някаква цитронада от Kaufland. Много готина. Или Carrefour. От Kaufland или от Carrefour? Абе, едно от двете. Така. Продължаваме да правим... Продължавам аз да правя това нещо. Също така, пак почна да игра на World of Warcraft. Нали да си, нали... Това не е държавна тайна. Тъй като аз ви споделям всичко, вие на мен ми споделяте всичко, аз ви споделям това нещо, че отново почна да игра на World of Warcraft. И... Ако ви интересува, мога да ви кажа къде играе и можете да играете с мен. Така че... Това беше, в което иска да ви кажа, нали, друго. Що же факли друга? Защото не искам да се спалнат разни перази, които мислят, че са много пичуе да ме убият. Така. От тази страна също трябва да се разчисти малко, защото не ми харесва как седи тук. Този проект с тази лаборатория е някъде на половината на... Не, една трета... Не, една четвърт някъде на скалата на замъка, който прави в следва ги оцелее. Което ми напомня, че по някой е много-много работа, но сега. Какво да се прави? Животът е гаден. Но ние все пак можем да живеем и да продължим да ни е гадно. Не! Така да е. Всичко е много добре, ще му свършва добре. Свърши ли добре, всички сме доволни. Особено човекът, който свършва. Дето очи след. Така. Не взимам наркотици, не съм препил с кафе, просто като стим на текит се променям и ми доставя удоволствие. Но вие знаете, защото вече сте изгледали 100 епизода от моята поредица. Нали да, все пак, такъв е живота. Така, сега ще се свърша тук с това редче и ще отида да преспя горе, дето е тук в лабораторията. Защото искам да работя на светло. А не тъмно. Повече удоволствие ми доставя, когато работи на свето. Не знам това дали има някакъв смисъл. Да. Вървя на обратната посока на леглото, но това да не ви прави впечатление. Лека нощ, лека нощ. Да. Така. Тук стана много по-добре, отколкото беше преди малко. Смея да кажа, че съм постигнал нещо в живота. Нещо горещо. Да. Това беше от епизод Мои млади падалани. Ще продължим в следващия, а до тогава нека си отбере с вас и не спирайте да ми гледате клиповете. До чуване!